Здравейте от мен, от морския бряг. Точно в момента, в който слънцето залязва и се гмусва в морето. Погледнете го, насладете се на тази красота. Каквото и да преживявате, знайте, че всичко е наред. Имам една любима мисъл на учителя Дънов, която се казва, че и доброто е за добро, и лошото е за добро. Така както аз го разбирам, означава, че да, ние всички се радваме, когато ни е леко, красиво, приятно, когато сме на почивка и си изкарваме добре. Оценяваме ли обаче моментите, когато ни е много тежко? Или не много, но просто тежко, трудно, предизвикателно. Защото те са безценни дарове. Никога не сме жертви. Никога не ни се случва нещо просто и така, по случайност. Винаги сме го избрали на някакво ниво. И когато преживяваме нещо, да речем интензивно, имаме шанса да спрем, да го погледнем в очите и да видим по какъв начин то ни служи, по какъв начин ни отваря очите за нашия избор. Как ни помага да израстваме, как ни помага да видим себе си. Дали, ако виждаме всичко в сиво, наистина наоколо е сиво, или просто такива са рамките, стъклата на очилата, които сме сложили. Моята любима максима е: благополучието е неизбежно. Винаги става по-добре. И винаги всичко е наред. Защото този, който твори нашия живот, това сме ние, нашето съзнание, което е над нас, пред нас, около нас. И всичко, което виждаме, сме самите ние. Вижте красотата, вижте усмивката, вижте благословията. В каквото и да е, което срещате, в който и да е, който срещате. Благополучието е неизбежно. И винаги всичко е наред.